човекът е единственото същество, което знае, че ще умре. И въпреки това, още от първия миг не спира да се бори, да иска, да мечтае, да твори. Това видео е за теб, който тази година се чувстваше тъжен, объркан, безпомощен, ядосан. Въобще сякаш рибката ти е умряла. Или брат ти днес е с гаджето си и няма с кого да цъкаш CS. Или сякаш просто си сам. Сякаш не си на дъното, ами под него. Обаче сега така или иначе си под дъното. Защо не изплуваш? Изплувай! Време е да изпълниш всички онези неща, които отлагаш. Или да направиш нещо ново. Да осъществиш мечтата, за която писа на гърба на тетрадката в час по химия. Да направиш коледни сладки, дори да не е коледа. Да изпееш песен, нищо, че си мислиш, че не можеш. Да скачиш някой връх. Да се запознаеш с нов човек. Или не човек. Да пробваш някоя шапка. Да видиш цената и да прецениш, че можеш и сам да си направиш. Да провериш как се правят шапки. Да започнеш да тренираш не от утре, а от днес. Да преоткриеш стар приятел. Да пожелаеш хубав ден без ирония на този, който те засече с колата на петте кюшета. Да изразиш гражданска позиция, защото ти пука. Ама наистина. Да пратиш писмо до съседа, а после и покана за чай. Да направиш всички онези неща, които виждаш във филмите. Или поне едно от тях. Този път да се усмихнеш на майка си, когато те подсети за 38-ми път да си вземеш маската, която вече си взел. Да бъдеш турист в собствената си стая. Да не увърташ. Да помълчиш с приятел. Да дадеш обещание, че ще започнеш, ще продължиш, ще обичаш. И да го изпълниш. Обещай ми. Обещай си. Този път наистина. Камерата за нас. Този път наистина.